причини да пиете вода. Боли ви глава? Пийте вода. Ще ви мине главата. Чувствате се постоянно изморени и отпаднали? Пийте вода. Скоро ще ви дойде повече енергия. Имате високо кръвно? Пийте вода. Ще го държите в нормални граници. Повишавате захарта? Пийте вода. Също ще държите в нормални граници. Ставите на ръцете и краката започват да пукат, да щракат. Пийте вода. Пукането и щракането ще намалее, болките също. Пийте вода. Тя ще ви помогне да бъдете по-дълго здрави, щастливи и усмихнати. Последвайте ме, за да чуете и други съвети за вашето здраве.